Азис педерас. Готови или не почваме? Педераст има 6969 букви, точно толкова пъти е приспал с баща ти. Но ще се запиташ дали тази тъпа жена, с която живееше реалната ти майка. Нека да разберем. Майка има 5 букви, Азис има 4 букви, 5 минус 4 е равно на 1, следователно има една господка, потка. Продължаваме. Майка Серемова Старатайка, точно така изглежда майка ти. Не си убеден? Значи не ти е истинската майка, бе. С лош е нос. Ама не. След като разбра, че не ти истинската майка, не дай рева, защото има кръпка надежда, че не си гей. Ази се пендак, педел, педерас, гей, както искаш го наричай. А що ме такъв, тогава как ще се ебал с баща ти? Майче ти си или оменат, замисли се. Ако не, Азис, остава ти да си се ебал с баща си и да си се преродил такъв грозник. Ти има 2 букви, ти имаш един голям пръст на единият крак. 2 плюс 1 е равно на 3, точно толкова са страните, след като баща ти се разчекне. Получава са или оменат. Май да, нека видим тази снимка, която е много вярна. Има 6 доларови плочки, следователно 6 делено на 3 е равно на 2, точно както думата ти има 2 букви. Вече доказано, че си или оменат и си приспал с баща ти. Айде, чао, тапак.